Здравейте! 3 август носи напрежение, породено от сблъсък между логика и внезапни обрати. Квадратът между Меркурий в Дева и Уран в Близнаци създава ситуации, в които плановете се променят неочаквано, особено за хора, работещи с документи, транспорт и технологии. Марс във Везни в квадрат с Юпитер в Рак ще засили импулсивността в лични и професионални конфликти. Особено при опити за дипломатичност, те ще се сблъскват с емоционални реакции. Луната в Козирог в тригон със Слънцето в Дева дава шанс за стабилност и практични решения, но само ако се действа с търпение. Венера в Лъв не е аспектирана, подчертава нуждата от признание, но може да доведе до драматични жестове, които не намират отклик. Овни, избягвайте спорове на работното място, особено с авторитети. Вкъщи не налагайте мнението си. Телци, не се опитвайте да контролирате всичко, особено в екип. У дома дайте пространство на близките си. Близнаци, възможни са сривове в комуникацията и техниката. Работете с резервен план. Раци, емоциите са силни, но не взимайте решение под тяхното влияние. Вкъщи избягвайте драмите. Лъвове, търсите признание, но не го изисквайте. На работа покажете резултати, не само идеи. Деви, напрежение между логика и хаос. Работете поетапно, не се претоварвайте. Везни, конфликти между желание за мир и нужда от действие. Вкъщи не се жертвайте прекалено много. Скорпиони, денят е добър за анализ, но не за крайни решения. В дома пазете личното си пространство. Стрелци, избягвайте импулсивни реакции. На работа не обещавайте повече отколкото можете. Кози-рози, стабилност чрез дисциплина. Работете самостоятелно. Вкъщи бъдете опора. Водолеи, неочаквани идеи, но не всички са приложими. Вкъщи не пренебрегвайте нуждите на другите. Риби, силна интуиция, но не игнорирайте фактите. На работата действайте тихо, но ефективно. Приятен ден и късмет! Ваша Лия.